Здравейте, аз съм Дарко Лаков. Нали ви казах ония път на Неон Рейк Чу, че може да има 3, но излезе, че съм объркал. И сега ще играем на Супер Марио и почвам от първо ниво. Първо ниво. И от първо ниво се почва. Пата игра. Разбрах. Супер Марио, Мариосо. Чакай да ни я настъпя. Стига бе. Ето вижте хора как се е правило. Така съм мъчил там. Първи левел. Пак ли тази тъпа косина, където много хапал дяе? Този път няма да се втори. Гъпка, гъпка! Трябва да дойде. Значи да падне. Давай! То пък виж какво падна. Значи трябва да се кача са там. Гъпка! Виж, мога да минавам през тия. Да! Монетки. Ева, колко са бе? Мерси. Уи! Майка ми да. На първи левел не мога да минае. Да, забрах, че там има гъпка. Стига бе! Уи, там горе пускат. Тук загубено. Отдавна съм не играл на Марио и малко трудно. Гъбката отгоре поскача. Стига бе, що да изникна отгоре? Така също. Тебе потрепах. Винаги е тук някъде падам. Добре хора, това е Супер Марио. Може и вие да се играете. Супер Марио Флаш се казва. И както казват хората, до скоро, до следващия.